направих първите си стъпки в поезията, еснавските нрави, предразсъдъци, лицемерие, изобщо условията на живота у нас тогава бяха много трудно преодолими препятствия за жена, която, както казвате вие, се е решила да рискува, да счупи наследение от вековно робство тесен обръч, в който е била затворена, и да тръгне по стръмния хребет на изкуството на поезията. Тя трябваше сама със собствените си сили и способности да се бори, да страда, да понася скъпи жертви, за да надвие, да пробие път нагоре към осъществяване на творческите си възможности и не само за себе си, но и за следващите поколения даровите български жени, от чието име в стиховите си аз говорих в множествено число, ние, и ги наричах моите сестри. Вие казвате красотата на риска, и това звучи наистина красиво, когато е вече факт и го гледаме от дистанция. Но как се е достигнало до него? Как се е родило, развило и осъществило в съзнанието, в живота и в изявата на рискуващия? Това е голям и сложен въпрос, който не може тук накратко да се развие. В момента, понеже разговаряме за моята поезия, хрумна ми, навярно не случайно в българската поезия, за пръв път аз съм употребила думата риск, който не познава изкушението на далечността, възторга на движението и тръпките на опасността. Той никога не ще проникне ни в живота, ни в смъртта, не ще прозре ни злото, ни доброто.